15! Влашо, возен, разбираш, возен по Илинденска. И едно време гледам горе телевизор, тъй като шията зад мене ще живее под мене там. И аз едно време давам му 10 жбигавица. Он си вика, гледам го с болена фаца, разбираш. Он си вика, кой знае шо ке направи? И аз так 10 завъртях. Много заебаш, разбираш, с болена стана, разбираш. Слушай, шо? Вие тия майстор тук ще правят това ауто, козметика, това возилото има, ти го светнат, ти го намирисат, няма да го познаеш, да. Чекате, ще ми разбираш. Майстора, добър ден, майстор. Момент, че ме моля. Що се прави фраер овайбер, разбираш? За фанатите тук сега навъки местът на следващата. Това навъка какво презервативи некои ги викат да седиш, това че ти го защити, това нищо да не ти биде на следващата. Майсторове! Моменате! Ебе, за фанати се лучито сега, гледаш, защото има тук они пътосници, стават това све, лепенки за шприцалки, тук тежно све има. Добре, да ти ми разкажеш, майсторе бе, майсторе, разбираш са! Здраво! Що може да направим за вас? Слушам от си имал се за сите видови превозни средства, разбираш. За се живо има, що треба? За това моето превозно средство, така разбираш. Види го, ще можеш го бава, види да го. По-опремяме малко, имал си аутокозметики, имал си се живо. Дете, дай МГ модел Донки Ферари Ред, плиз. Пала, мали. А, гледа го, Джоан Нова. Много бава, разбираш. Шоу бава, дойде, види, види, види. Много бава, разбираш. А? Олиш, майстора, една молба я да те замоля още нещо, разбираш. За тая ручната отдоле, ако може една навлака исто да направим така, туреме, разбираш. Не бива сега спущена е това, за навлака, за ручната, че дойде дигната, кога че биде. Еве, воя се, гратис елкички от фирмата Пино Силвестре, че му давате да ги яде вие. Затова издувните гасовни, из издувната грана, че ги издува надвор, да мириса на Пино Силвестре. Фала, разбираш. Оти гледам, много му е трън аутско отпознат да обеле троа. И ел ти волят едно мало помагало, за ако не че да кениса, за по-лесно да влезе от пръва. Капетаец!